С края на летните отпуски идва, за съжаление на едни, радост на други, началото на новата учебна година. Кои промени в образователната система ще влязат в сила от 15 септември и от какви финансови постъпления се нуждае секторът, за да се развива ефективно? Коментар по въпросите ще направи в следващите минути Юлиан Петров, който е председател на Синдикат Образование към КТ Подкрепа. Здравейте и добре дошли! Добро утро на телевизията, на вашата телевизия. Едно пояснение, не от 15, а от 17 септември започва точно учебната това година да този кажа, път. И бих казал, че все пак доминират позитивните настроения към началото на учебната година, защото това е едно ново начало, но и това е начало на нещо, което е най-хубаво, бих казал, в нашата държава. Това е образованието, което е насочено към учениците, към децата, и затова ние и синдикати, и всички, които имаме отношение към образованието, с огромна радост, но и с големи очаквания се насочваме към тази нова учебна година и към това, което ще се случи след нея по пътя на реформите в образованието, които от много-много години ние говорим, и някои от нещата вече се случват, но ние очакваме много от нещата да се случат много по-бързо. Нека да кажем, че някои от основните промени бяха отложени, защото новият закон не стана факт от този учебен сезон, както се предвиждаше. Говорихме си с вас малко преди коментара тук в ефир, че в парламента в доста напреднал стадий са работите по новия текст и има възможност до края на тази година новия закон да стане факт. Ами да, значи новият закон е на финалната права, както казват политиците, дано тя да се окаже достатъчно къса и ние да го видим в действителност, защото това е нещо, което е очаквано, много очаквано от цялата система, и може би това е третият опит на проектозакон да влезе като действащ закон. Но в крайна сметка дори и той да влезе, аз съм сигурен, че ще влезе и го пожелавам на тези, които са го написали. Ние също работихме много по този закон, но все пак авторите са други. Така той да донесе положителните промени, които ние очакваме от нашата система, те са не малко, но те повече са насочени към следващата учебна година, защото тази година вече започна и няма как да влязат много от положителните политики, надяваме се, които са заложени в закона. Да поговорим за основните направления, по които трябва да се развива системата, но преди това имаме сега един много пресен информационен повод да коментираме темата за финансирането. Става дума за вашия спор с министър Сергей Игнатов по отношение на възнагражденията на учителите. Той заяви преди няколко дни, че 730 лева, ако не се лъжа, е средната работна заплата в сектора, като на места тя достига до и над 1000 лева дори. Вие обаче излязохте с специално писмо. Какви са вашите възражения по отношение на тази информация? Ами да разсея недоразуменията, средната заплата не е 730 лева, а тълкованието на финансистите средна брутна работна заплата е 730 лева, в които влизат всички допълнителни възнаграждения. Това са и три плащания, това са и диференцирано заплащане, които имат учителите. И действително може да се получи една такава цифра, която вероятно е коректна, след като това е информация на Министерство на образованието, но в тази цифра влизат заплатите на по-богатите, така наречени училища, заплатите, ако ще и на служителите в министерство, в инспекторати. Значи в инспекторати са лош пример, защото те вземат сравнително ниски, според нас, заплати, което също трябва да се промени с закона. Но в крайна сметка не това е най-важното, колко е точно размера, но по-важно е, че има едно разделение огромно между училищата и така наречените средни, дори ни казваме и малки, но средни училища нямат този шанс на бюджети, какъвто имат големи училища, и всичко е насочено към създаването на по-големи или мега училища, което е рефлектира към едни по-големи паралелки. Значи има едно 10% увеличение, което ние отдавна искаме да бъде премахнато на паралелките. Всяка паралелка може още двама или трима ученика да приеме с цел повече финанси. Но това вреди на качеството на образованието. В тези големи училища какъв е максималният брой на учениците в един клас? Брой е 29, който съм сигурен, че понякога и той се превишава, но в никакъв случай това е нещо, не е нещо, към което ние трябва да се стремим. И нека така с две изречения да обясня. Идването на делегираните бюджети през 2008 година беше нещо като валутен борд, който продължава и сега. Значи причините са
безкрайни, но това е нещо като въвеждане на образованието в една така точно определена система на финансиране и държавата някакси в границата на това финансиране, оттам нататък, казано с други малко и по-лоши думи, сякаш не е интересува какво става в Енското училище, което примерно едно училище от 300 или 400 ученика, но там средствата не стигат. Не стигат за много неща. Ние сме ги изброявали и кабинети, и компютри, ако ще и спортни площадки. И когато ние поискахме едно увеличение сега от началото на учебната година с 30 лева, то беше един вид компенсация на инфлацията. Бих казал, много малка компенсация на инфлацията, но сега нещата някакси вече са променени. Те годината дойде, но парите ги няма и сега говорим вече... Министър Симеон Дянков заяви, че ще има увеличение от 2013 година. Значи аз тук искам да направя така, да няма недоразумение, един анализ на това какво започва да се говори. Значи, ние сме абсолютно съгласни с министър Дянков, че ни трябва по-равно да има увеличение на заплатите на работещите в системата, но това ние можем да го направим. По-важно е колко ще бъдат средствата за това увеличение. Ние още това не го знаем. Ние отдавна настояваме за 4% от брутния вътрешен продукт за образование. Ние настояваме за увеличение на единния разходен стандарт с всички синдикати заедно с другите социални за ученик партньори, да стане 15 лет. С 15% от следващата финансова година. Това е нещо, което ще даде възможност за увеличение на заплати. Сега тия 30 лева не сме се отказали от това като искане, но по-важно е какво ще влезе в новият бюджет. И пак казвам, ако тия средства са пак около 45 милиона, като миналата година, нека да припомним миналата година, имаше само 25 милиона за увеличение на единни разходни стандарти, които дори не стигнаха до увеличение на заплати. Компенсираха инфлацията и издръжката. Ако сега цифрата е нещо подобно, нещата няма да се случат. Сега чух министър Игнатов, който заяви, че средства за образование ще бъдат някакви над 3 милиарда. Сега бяха 2 милиарда, 750 милиона. И тези, примерно 250 милиона, се насочат предимно за заплати. Тогава можем да говорим за едно, бих казал, несимволично увеличение от, да кажем, 10-15% до 20% на учителски заплати. Пак казвам, не искам да бъде еднакво. Но ако се случи нещо като миналата година, в тия 250 милиона влязат и национални програми и всички възможни така разходи на Министерство на образованието, то тогава ще се върнем на ситуацията от миналата година и това всъщност ще донагнети напрежението, което е в системата от ниските заплати на учителите и работещите. Така че беше представена информация, че около 450 лева е стартовата заплата на един млад учител, а пък специалистите, които работят в детските градини, получават толкова, защото пък там въобще няма делегирани бюджети. Нещо, за което също вие настоявате. Аз винага цитирам да статистиката на Министерство на образованието, когато правихме разчети за тия 30 лева преди 6 месеца, значи 55% от работещите в детски градини са на тази стартова заплата от 450 лева, а в училищата е малко по-добре, 31% от работещите са на тази работна заплата, но нека ни забравяме, че има така и немалък процент на така наречените учители с непълен щат или лектори, както ги наричат в системата, които са на малко или повече под тия 450 или щатната заплата, която е в съответното училище. Това означава, че като цяло огромен брой учители работят на сравнително много по-ниска от тази заплата, визирана от 730 лева, която, пак искам да кажа, не е коректно вкарването на всички абсолютни плащания и бонуси в една цифра с цел тия заплати да изглеждат по... Министър Сергей Игнатов съобщи също така, че около 70-80 милиона лева ще има повече заради целодневното обучение и също така голяма част от тези около 10 000, ако не се лъжи, учители, отпаднали от системата от 2008 година заради различните стратегии за ограничаване и реформи, част от тях ще се върнат сега в системата заради именно целодневното обучение и заради задължителната предучилищна подготовка. Това безспорно е така. В момента има една кампания за набиране, тя на много места вече е приключила, но действително тези деца трябва да бъдат с учители следобед и доста възпитатели бяха наети, т.е. колеги, които биха отпаднали или вече са отпаднали от системата. Сега нашите притеснения са за това целодневно. За момента тия средства са отделени и са по министерско постановление. Значи нашите притеснения са дали като дойде примерно следващото правителство няма да реши да ни приеме точно такова
постановление, тия пари да се насочат от бюджета, който и без това така не стига за всички политики, заложени в училището. И тогава всичко това, което се е градило, някакси ще остане така висящо. Тоест, и... тези пари по какъв механизъм трябва да бъдат разпределени според ние вас? Бихме искали те да бъдат вътре в бюджета на училището, но не да стане като диференцирано заплащане и кариерно развитие с едно символично увеличение на единния разходен стандарт и оттам нататък вече нищо не е увеличено във връзка с тези изискуеми средства. И тогава това става с една кампания с затихващи функции, както беше до някъде и кариерното развитие. Ние много пъти говорихме, че това първо, че въобще не е достатъчно разликата между различните учителски длъжности, пък и те останаха само 3 от 5. По същия начин беше и диференцираното заплащане, като размери в началото, когато беше национална програма, сега вече като влезе в бюджета, той така няма тази роля и тази функция, която имаше в началото. И там всъщност искаме някакви промени. Надявам се, че те ще се случат. Т.е. разпределението на това диференцирано заплащане ще бъде свързано с спецификата на всяко едно учебно заведение до по-голяма степен. Сега е така, но в много малка степен. И това ще бъде полезно за системата, но пак казвам, по-важен е размерът на тия средства и от този размер зависи всичко, което се случва следварително. Но като говорим за закона, пак казвам, ако този закон вероятно ще влезе, но ако той ни бъде финансово обезпечен с всичките политики, които са в него, а те вече рефлектират и не само към бюджет 2013, а и към бюджет 2014, нещата пак няма да се случат и пак ще се върнем към някакъв следващ, може би, проектозакон, който ще визира неща, които вероятно няма да стигнем. Финансовата рамка е много важна според вас. И вие, предполагам, ще продължите да настоявате по конкретните направления, за които вече имате позиция. Какво обаче може да кажем за новите елементи, които рано или късно ще влязат в сила? Кои са най-важните от тях? Ами, новите елементи, които ще влязат в сила, това е едно, надяваме се, по-качествено образование, което ще стане с един, бих казал, по-добър контрол, бихме искали така да се случи, на образователната система, на нейното управление, на изтичането, ако ще и на финансови средства от системата. Тук визирам вече детските градини и така нашето категорично настояние те да станат на делегирани бюджети, за да може и да има достатъчно средства и за децата на тази възраст. Още повече, че задължителното подготвително образование е приоритет и би казал една позитивна политика на Министерството на образованието. Това е нещо, което го има почти навсякъде в света. В Англия точно по същия начин. От 5 години децата започват да се подготвят. Всъщност те не се подготвят, те се изучават. То се води там като първи клас. Естествено, това е в една такава сфера, която е достъпна за самите тях. Не звучи, не е толкова трудно и е възможно. По същия начин става и България, но пак казвам, трябва да има достатъчно средства за това и първо да не се отклоняват от тези средства и второ те да има една стратегия за увеличение на тези средства. Вие казвате 4% от брутния вътрешен продукт, доколкото знае идеята след време те да достигнат 6%. Ами това го предлагаме, за да може все пак нашия като цяло брутен вътрешен продукт не се измерим с почти никоя от така съседните и други европейски държави. Затова ни се иска да погледнем към една такава стратегия. В последните 20 години е имало години, когато е стигнал и до 6%. И пак казвам, ако двете неща ни са свързани, реформата и новия закон няма да задействат, а ще си останат като едни положително изписани практики, които няма да се случат и ще стане нещо наполовина, което сме свикнали да виждаме, ама не бихме искали да мечтаем за нещо друго подобно. Тревожно наблюдение също беше споменато напоследък, че системата обеднява с около 20% годишно. Защо? За съжаление, това е точно така. То си е абсолютно логично, защото от 2008 година, когато имаше едно несимволично увеличение на средствата за образование, които рефлектираха и на заплати, след голямата учителска стачка, ние вървим пак в позиция, която е аналогична на времето от началото на стачката, което никак не е добре като цяло за образованието. Не заради това, че евентуално ще нарасне напрежението, евентуално ще има някакви протести, но като цяло нашата система обедняваме
обеднявайки, тя не се развива позитивно и не достига тези европейски нива, които всички ние сме ги виждали. Аз съм сигурен, че и министъра, и министър Дянков, и премиера са ги виждали. Те много ходят и в Европа, и в света, но, за съжаление, те не се случват в България. Няма и стратегия те да се случат в България, ако това не е заложено като някаква стратегия, нали, няма цифри. В предизборните кампании има приоритет образование, но няма път, по който да се стигне. Нали, финансов път, не само финансов, и друг, който е свързан с един друг поглед към образователната система, един друг поглед към учителите, които, бих казал, са все пак най-важното звено в тая система, и тяхната отговорност, но и доверието към тях ще доведе до промените, безспорно свързани с адекватно финансиране на системата, а не тя да е забравена и тя да е нещо като необходимо зло, което ще има там някакви средства, но колкото останат във връзка с разпределението между другите сектори. Така за европейско ниво, за нови направления в развитието на образованието, какво може да кажем за електронните учебници, за електронните дневници, въобще преминаването към една модерна, съвременна форма на обучение? Къде сме ние там, този показател? Ако ни повторя, че това пак става с пари, това все още в България не се е случило. Ние от няколко години го предлагаме. Има някои пилотни проекти. Има такива пилотни проекти, но те трябва да бъдат, все пак да има електронна платформа и това, което се предлага, да бъде първо стойностно и второ да бъде еднакво достъпно от всички и да бъде предложено пак на всички, а не само тези, които си платят електронните дневници. Това е нещо, което е много важно. Може би 50% от училище вече имат такава програма с електронни дневници, но тя не е задължителна. Тя не е вкарана като част от стратегия и да се знае, че до година, примерно, тия дневници ще бъдат задължителни. А това е нещо, което много улеснява. Значи, като цяло, електронизацията е нещо, което много години го предлагаме и го говорим. Това ще улесни много бюрокрацията в училищата. Писането, ако ще и на картони, ако ще и на всички други документации, може да се заведе в електронен вид. Които ще могат Това е нещо, което е най-важно, обратната връзка с родителите. Значи министерството може да плати една такава програма, колкото и да струва тя, за да може децата и родителите и учителите да бъдат в една неразривна връзка, което всички случаи ще помогне. Няма да се променят с 5 или 10 дена нещата, но в крайна сметка това постепенно ще даде положителните резултати, нещо, което го виждаме по света. Още един проблем за решаване. В края на разговора вашата прогноза, кога ще стане ясно каква ще бъде бюджетната рамка за образование и на какво сте готови вие, вашите колеги, синдикати, за да отстоявате своите позиции? Сега към края на месеца ще имаме отрасъл съвет, където ще коментираме вероятно някакви вече готови разчети и предложения на Министерство на образованието. Това, което чухме от министъра, до някъде ни обнадежди с очакването да има още 300 милиона в... Т.е. да има бюджет за образование над 3 милиарда на сегашните 2 милиарда и 750 милиона. Но в крайна сметка всичко зависи как те ще бъдат разпределени и как е направена тая сметка, дали те ще бъдат в единни разходни стандарти, което е най-важното. Парите трябва да бъдат при директора и той с неговото си менеджиране да ги използва по най-добрия начин, като естествено има и добър контрол, те да си отидат на мястото. Ако това се случи, нещата все пак ще бъдат малко по-позитивни, но ако нещата са като миналата година с тия само 45 милиона, просто това първо ще нагнети немалко напрежение и второ ще прекъсне или няма да даде път на развитие на всичко ново, което очакваме да се случи. А то е много просто, не може дори да се изброи в едно предаване. Много са очакваните на системата за промени и към нашата система и на цялото обществото. Но от нас, от това разпределение на финансови средства и от това как ние ще партнираме с Министерството и правителство, зависи те дали ще се случат в най-добрия си вид. Пожелавам ви успех в преговорите. И аз ви благодаря за вашата подкрепа. Това беше коментарът на Юлиян Петров за финансирането и хода на реформата в образователната система.